И така, твой ден продължава. Дезинформационна кампания цели да внуши, че украинската армия избива българи с български снаряди, уважаеми зрители. Няма да коментирам аз и да давам определения на подобни послания. Дафина Кандова е тук при мен обаче от FactCheck.bg и сега ще ни разясни какви са тези информации, които излизат шокиращи, откъде тръгват, фактите какви са. Здравей, радвам се да те видя. Здравей, благодаря за възможността да обсъдим един от последните материали на FactCheck, именно този за тази дезинформационна кампания, която се състоява в края на март, началото на април, някакси започна. А сега наблюдаваме една трета вълна. За щастие не е толкова успешна, като че ли тая кампания, но в крайна сметка стигна до доста хора, като започнаха да се разпространяват в български медии онлайн и в социалните мрежи едни статии, в които се твърди, че действително има данни, че българи са били обстрелвани с наряди, внесени от България, от украинската армия. Като източник за информацията или изобщо не е споменат в тия статии, или се споменава ТАСС, като или РИА Новости, като единствени източници. Те самите може да видим в първия слайд, евентуално, ако искате на презентацията. Евентуално, ако колегите решат да прехвърнят следващия слайд, колеги, може, моля, да благодаря. Да не оставаме на заглавието, защото има малко повече подробности. Даже може би на следващия. Да, ето го. Какво... Разпространение на твърдението. Да, какво съдържат всъщност тия статии? Те съдържат едни, като доказателство, едни публикации от социалните мрежи от 2022 и 2023 година. Съдържат и едно видео с трима българи, които се представят като представители на българската общественост в Херсонска област. Тук може би виждаме тези две публикации, които са дадени като доказателство. Снимките са от 2022 и 2023 година. Съответната информация за потенциален обстрел над българи се появява в началото на март, края на март 2024. Така че няма много общо едно с друго. Да не говорим, че всъщност тези публикации излизат от съвсем други източници в социалните мрежи, нямат общо с изобщо информация за обстрел над българи. Може да минем към следващия слайд, ако искате. Излиза и напълно изфабрикувана информация измежду тези статии, че снарядите, с които се предполага, че украинската армия обстрелвала българи, са били внесени посредством някакви сиви схеми между летище Стара Загора и военното предприятие Арсенал. Като ние се обърнахме за официален отговор и към Министерство на икономиката и индустрията, можем да погледнем следващия евентуално... Ти гледай напред, аз гледам към слайд, този монитор. Да не си в гръб на зрителите. Да не съм в гръб, извинявам се. Имаме официален отговор от Министерство на икономиката и индустрията, че компанията Арсенал няма разрешение за износ на подобни оръжия. Тоест не е изнасено оттам подобно оръжие. Няма как да бъде изнасено, няма разрешение. Освен това, имаме отговор и от Държавна консолидационна компания, която е собственик на терена, на който се намира летище Стара Загора. Първо, че това летище не функционира от 20 на години. Второ, че всъщност то е физически невъзможно да се лети от него, защото състоянието на инфраструктурата е толкова лошо, че няма как да стане полет оттам. Може да минем към следващия слайд, просто не ги виждам от тая страна. Ние потърсихме в последствие и информация колко българи живеят всъщност в Херсонска област, защото твърдението, че българи от Херсон са обстрелвани с тези снаряди. Снаряди и конкретно в един град, който на много места се нарича село, селище, кръщават го Олешка, Алешка и по всякакви начини. Казва се Олешки всъщност. Така. Този украински град. Като за жалост всъщност няма актуална информация колко българи живеят в Херсонска област и колко в град Олешки, защото последното преброяване на Украина, на населението в Украина от 2001 година. Това е преди над 20 години. За жалост. И няма как да знаем към настоящия момент колко човека живеят там. Това, което имаме като информация, е това са данните от последното преброяване през 2021. Само за информация, град Олешки преди се е казвал Цюрюпинск. И името му е сменено през 2016 година.
Затова тук виждаме на последния ред на съответната графика на какъв процент отговаря българското население долу най-вдясно. 0,03% от населението в този град е българско. А това е статистика за цялата Херсонска област, която показва колко българи изобщо има. Най-много има 0,04% като население. А от следващия слайд може да видим за град Олешки или Цюрюпинск, както се е наричал. Това отговаря на 69 човека през 2001 година. Това са всички данни, с които ние разполагаме официални. В момента град Олешки е под руска окупация. Не можем да имаме достоверна информация от администрацията там. Продължихме нататък в проучването и направихме проверка на разпространението и на лицата, които застават за тия твърдения, всъщност, за съответните... Какво показва тази проверка всъщност? Кой стои зад тези твърдения? Ами за първи път информацията излиза в агенция ТАСС. Като агенция ТАСС цитира... Да, агенцията няма друг източник, в нито една друга информационна агенция не излиза такава информация. Агенцията цитира един представен като военен доброволец човек на име Алексей Живов. Друго, което излиза, е това едно видео, за което споменах по-рано, с обращение на трима българи към президента Румен Радев, в което те го молят да прекрати доставките на оръжие за Украйна от България. Кои са тия хора всъщност? Живов се оказва, че членува в крайно десни проруски формации и че споделя откровено пропагандни послания в своя телеграм канал. Може да видим след малко и една публикация. Оказва се, че тримата българи, представени като представители на българската общественост, са също добре познати проруски фигури, които включително участват в партии, в руски партии. В момента са активно участващи в руската власт. Като членове? Като членове, да. Може да видим. Ето това е заглавието в ТАСС, което излезе от първо източника на информацията. На следващия слайд ще видим една публикация в телеграм канала на съответния Алексей Живов, където той споменава, сега от тук не мога да видя, може би няма да го цитирам перфектно, но че руската армия е миротворна. Един вид тя осигурява мира в окупираните вече територии, така че няма нужда от миротворци в Украйна. Да, и имаме един TikTok ли е това като публикация? Следващото е да. Това видео с тримата българи. Ето тук виждаме и тримата души. Те се наричат Геннадий Недялков, който е депутат от Единна Русия. Любов Недялкова е негова съпруга и депутат от Комунистическата партия в Русия. А пък третия човек, който се появява накрая в видеото и тримата обясняват как трябва да бъде спряна доставката на оръжие за Украйна. Той се казва Иван Абажер и е член на Обществената палата на Руската федерация. И също така, като се разровихме за него, той има много публични изказвания, включително едно по повод 3 март, в който той обяснява, че 3 март не е български празник, това е празник на руски мир или руския свят. А това е на някакво събитие, предполагам, стои някакво лого, да не биде партийно лого. Да, то е на някакво събиране. Не е партийно лого. Мисля, че на общината не съм сигурна какво събитие беше. Но е на събитие. Но на официално събитие, те застават като лица, представители на българската общественост и се обръщат към Румен Радев. На финала сме, Дафина, и да погледнем към обобщението, което си направила, а именно за целта на тази дезинформационна кампания. Не информационна, а дезинформационна. Дезинформационна, точно така. Ами, заключително, ако мога да кажа, че в крайна сметка идеята на подобни публикации и подобни кампании е да се бъдат убедени българите, че Украйна е злонамерена към България. Че всъщност институциите в България трябва да спрат доставките на оръжие за Украйна. Това е ясно кой има интерес от това нещо. Такива кампании се наблюдават и в Чехия, и в Словакия. Огромна, сериозна такава кампания се наблюдава и в Щатите. И наскоро излезе проучване по темата. Това не е първи път, няма и да е последния, в който подобни послания се разпространяват. Просто методите са различни. Изфабрикуваната или
манипулираната информация е различна, която се използва с тази цел. Да. Благодаря ти много за това гостуване, за това участие тук. Дафина Кандова от FactCheck.bg. Очакваме още разработки на FactCheck, така че те очакваме и следващата седмица, теб или някой от колегите. Разбрахте, уважаеми зрители, за тази дезинформационна кампания, която цели да внуши, че украинската армия избива българи с български снаряди. Това не е вярно. Източниците не са това, което трябва да бъдат. На практика няма такава информация. Най-малкото имаме вече и отговори. FactCheck.bg са попитали и институциите, и частните компании, които произвеждат оръжия. А такива снаряди, изобщо такъв износ не е имал. Извън официалните доставки за оръжие, разбира се. Да. Сега сменяме рязко тема.